Откакто смених стария си душ с този душ под налягане, със съпруга ми можем да прекарваме един допълнителен час под душа всеки ден. Дюзата използва течен силикон, така че няма да се запуши. Традиционните душове използват обикновен твърд силикон, което води до неравномерен воден поток и студена вода. Тази душ глава перфектно решава този проблем, така че вече не е нужно да се притеснявам за студени душове през зимата. За разлика от предишния ми душ, тя поддържа 7 режима на воден поток, всеки с различна настройка, за да отговори на нуждите на цялото семейство. По-голямата 5 см дюза осигурява по-голям воден поток и по-високо водно налягане, което прави къпането по-комфортно. Изработена е от перфориран материал, устойчив на падане и експлозия, така че няма да се счупи, независимо колко пъти е изпускана. С нея времето за къпане на цялото ни семейство се увеличи значително. В момента е с 50% отстъпка. Кликнете върху връзката за подробности.